приключвам с YouTube. И отивам да бъда общ работник. Ще бъда батко асен с хубавия мустак от Турция. Или по-точно ще играем Construction Simulator. Игра, в която ще правим сгради. Или поне така си мисля, често казано нямам идея какво точно ще правим. Важното е, че ще бъдем строителна фирма или нещо подобно. Искам да изгледате цялото видео, да прецените дали играта ще ви хареса и разбира се, ако искате още на нея, да пръснете тежко лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Добре да е, 5 000, знам, че няма да ги направим 10. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И за последен път, този месец и като цяло, искам да благодаря на партньорите ми от Betano, за това, че ми предоставят промокода HEX в техния сайт, чрез който може да се възползвате и при първоначален депозит може да получите бонус до 1500 лева и 150 безплатни завъртания. Разбира се, ако сте под 18 не играйте казино, а линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. Нещо, което знам, че ви интересува много повече. Днес ще бъда наживо и ще играя GTA 5 Roleplay в Twitch профилът ми, линк към който може да откриете долу в описанието. А сега, да започваме! Така, създаваме си профил и разбира се работник. О, боже мой, дали да бъда Бай Тошо? Или Джеки Чан? Или господин Георги, който си е отрал дясната ръка докато е работил? Той ми изглежда инвалид преди да е започнал. Имаме и жени. Въй, ами... Ще бъда батко Асен с хубавия мустак от Турция. Айде. Така. Мога да му избера цвят на облеклото. Нека е черно. Цвят на шапката. С затворени очи ще избера. И каквото се падне. Зелено. Съжалявам, ама това е отвратително. Жълто. Добре. Тъмън като застроеш. Няма различни шапки от тази. Слушалки. Добре е да ги има. Че да не оглушея. Очила. Също можем да сложим едни предпазни очила, ето такива прозрачни. Това е много яко. Чукчета или тези работи? Тези работи са по-готини. Добре, ние сме. Приемаме. Име. Как го кръстих, бе? Хасанчо, бе. Ето така. Може и мултиплеер? Въй. Добре. Създаваме компания. В Европа. Все пак сме европейци. Лого. Е това как дупчим? Дупчи, дупчи, сине. Как се казва? Дюнер строй ЕООД. Идеално. Айде да започваме. Ще строим само дюнер джиници. Така. Чувстваме се изгубени в живота. И си мислим за бъдещето, когато съдбата ни чука на вратата. Средата на нощта. Телефонът ми звъни. И е някакъв хейп. Стар приятел на семейството. И собственик на локална компания за строежи. И се нуждае от моята помощ. Добре, ще му помогнем. Уляля! Тази игра ще се окаже по-яка, отколкото си мислех. Трябва да следвам маркировката. Къде има маркировка, бе, батко? Нищо не виждам. Мога да тичам. Уе, това е GTA! What? Паси! Айде, Хасане, тъча, батко, към свободата! Съдем дънери! Уляля, ето го този приятел! Здравей, бе, маняк! Айде си поговорим! Finally, there you are. Разбира се! I hope you haven't forgotten me. Не съм well, тебе! If you want me to jog your memory, it's me, Hoppe. А, Хапе. I always knew you'd Ама become ти да не хапеш, бе. Construction ace someday. Мали... Now is your chance to prove it, because I urgently need your help. Идеално. So let's get moving. There was a bad storm last night, and it left a ton of damage in its path. Това да не е бурята в Флорида, която беше. Иън ли, как се казваше? Down a utility pole, and many parts of the village lost power. Нямаме и ток. We have to get over there and clear the road. Ще го почистим. We'll need a wheel loader, which I have to pick up. Добре. It's best if you get behind the wheel of the flatbed truck and drive ahead. Окей, Сашко. Just follow GPS to the meeting point. Имаме GPS, брей, ми ако... GPS-а, няма намира! Какво правим тогава?
Хайде, ще караме! Качваме се! Погледнете! А, чакай, не това. Изключи го. И чувай. Пай, това е уникално яко. Яме ли first person? И ако да, как се включва? Само ако и мишката не се виждаше, ще да бъде брутално. Ама нищо дем, не може всичко да бъде перфектно. Мале, това дали ще мога да го играя и с вулана? За момента се очертава да бъде една от най-яките игри симулатори, които съм играл някога. Оле, не, ще се изсипа! Фъй! Майко мила, как дрифти! Огледалата не работят. Топа, ударихме се. Съжалявам. Надявам се да има застраховка. Така. Добре, че няма и трафик. Тесен! Не знам как се пускат мигачите, съжалявам. Олеле, клонки. Здравейте, полиция. Тук съм без предимство. Ама аз си го взех. Ама то наистина има много клончета по пътя. Я да видим сега тук какъв фал е станал. Добре. Опаля. Спираме тук. Излизаме. Трябва включим генератора. Това тук ли е генератора? Да. Добре, пускаме го. Бъркаме през него. Ние сме магиосници, Хари Потър. Добре, идеално. Ще гараме багер. Е, сега ще бутна на някой къща, аз ви обещавам. Тичаме насам. Качваме се в този багер. И тук имаме цяло мръсно опътване за него. С обяснения, кое как се ползва, как може да изсипваме кофата, как може да изравняваме. Бре! Така, и контролите с F1 може да си ги включим. Имаме карта. О, не, аз ви казвам. Това е GTA 6. От бъдещето. С това мога да си включа да гледам какво трябва да се направи. Ето така, свалям надолу, лебем и вдигаме нагоре. Окей. Всичко е разбрано. А сега ако можеш да се разкараш тук като Тори Огаден, защото ми пречиш вече. Майко, това много бързо бе. Еми, аз мисля, че малко го изтресох. Добре, да е. Чакайте да не си го изсипа върху мен. Че тогава ще стане интересно. Много рязко влязох и нереалистично, ама съжалявам много. Определено тук с педалите би ми било по-лесно да давам газ. Защото гледайте само какво се случва. Аз трябва да го сипя там. Дори не трябва да е в камиона. Добре, не. Топ! Я да им сега дали ще стане работата. Добре, това ми харесва. Ефектът беше наистина много реалистичен. Сванаме копата надолу. Така, бавно ще изгребем. Бавно. Чакайте, че аз малко асфалта ще щупа. Бате, Бойко ще ми се кара после. Така. Не е най-реалистичното. Става. Така. На 49% го изчистихме. Това моли сега да го сгазя? О, не, той е твърдо като камък. Добре. Изсипваме. Бум! Изсипването е готино определено. Правяме кофата и сванаме надолу. Аз ви казвам, отварям строителна фирма след това. Аз мислих, че директно с строежите ще започнем. Така. Събираме. На 85%. Разбира се, няма да бъде чак толкова реалистично и да се наложи да го събера до последният буклук на улицата. Но нищо, все пак това е игра. Ау! Чакай, изсипваме! Добре, мисля, че това се напълни. Ой, задрахме. Тук сме свършили работа всъщност. Останалото не е проблем. Окей. Това трябва да го оставя тук. Ето така.
който желая може да си вземе тази земя за него си. Нещо за градината и така нататък. Добре, здравей, хапе. Ще ме хапеш ли бе? Now the roadway is open again on half sides. Да, на половината. Well done. However, our mission does not end here. Разбира се. The refrigeration system at the local supermarket has failed. There's a mobile generator on the loading area of the flatbed truck. В някакъв магазин. We have to get it to the supermarket as quickly as possible so that the refrigeration can be restored. Да, разбира се, да не се развали храната, че после. I'll see you there. А ти с какво ще отидеш, бе? Ще се телепортираш ли? Пак ти бързия маняк, искам и аз така. Добре, предполагам отново с това трябва да пътувам. Качваме се. Получих някакви кинти и някакви други работи. Супермаркета е на 120 метра от мен. Добре, супер близичко. Да видим. Ръчната бачка ли ли ръчната ребачка? Стоп! Идваме тук. Стоп! Май, спирачките на това са ужасни. Аз сега трябва да го отворим. Ето така. И с кранчето отзад да го разтоварим. Добре, това ще бъде наистина интересно как ще стане. Стоп! Ето тук. Сега трябва да пусна надолу. О! Ето така. Пащаме. Ай, стига, бе! Япа! Аз съм бил господ. Добре, това може ли да се разкара само? Този туториал наистина много ми пречи. Оп, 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 оп. Нали, помагам идея, ама и ми пречи. Опала! Това още малко трябва да го разтегнем, мале дано не се щупи. Трябва да завия. Лели, аз ще открия магазина обаче. Още да разтегнем натам. Але! Батко, малко закачихме магазина. Чакайте да върнем назад. А, пускаме! Готово! Шефе, давай заплатата! Така. Идваме до тук и пускаме този генератор, за да захраним супермаркета на града и да не умрем от глад. Максимол. И сега трябва да говорим с нашият Сашко, който хапе. Да внимаваме да не ни захапе само. The lantern has torn the roof and must have damaged some lines in the process. It needs new cladding. Добре. First, lift the lantern out of the roof and then drive to the local building material dealer to pick up the required parts. Come on, let's not waste any time. Да, бе, аз не губи време, ти губиш време. Ти само седиш и приказваш. Така, отиваме към крана, възможно по най-бързия начин. Оле, ето къде е паднала тази лампа. Ей, сега ще разкараме, не бойте се. Бързо! Тичай! Качваме се. Мали! Ако падна от тука горе, какво ще стане? Така, да видим сега как работи това чудо. Мали! Тръгна ли да слиза? А, ето го бе! Откръхме го! Оп, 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 оп. Почти слязохме долу. Идеално, хващаме. Вдигаме. А сега... О! Лелей! Хей! Докато свикна с контролите, ще бъде малко трудничко. Така, пускам надолу. Май ще го оцеля идеално. Абе, аз съм роден за тази работа. И ще трябват нови цигли. Добре, слизаме от тука. И трябва да отидем за материали. 300 метра! Оле, боже! Дано ми платят достатъчно. Че това си е наистина много работа. Минах на жълто. Ето го магазинът. Пирачки! Спираме тук. И какво става сега? Автоматично ли ще се натоваря? То не ми казвайте, че трябва да си ги товаря. Ето ги керамидите. Да, разбира се, сам трябва да си ги товарям. Невероятно. Отваряме тези. Качваме се в... забравихме името. Мотокар. Изобщо не ми трябва туториал тук даже. Мале, аз май ги щупих. Добре, да може да ми потрябва. Така. Качваме ги. Дигаме нагоре. Това ще стане лесно.
Надявам се после покривът обаче сам да се го прави, на мен не ми се катери по покрива, мале. Искаме. Опа! Не! Какво направих за бога? Ало, аз забравих, че не съм го... Да. Отиваме за другото. Абе, има физика в тази игра. Не е толкова зле направена. Като доста от симулаторите. Добре, хващаме това. Пък и няма как да се направи на 100% реалистична, защото ще бъде супер трудно. И най-вероятно 100% от мислите ще бъдат неуспешни. Така. Сваляме това тук. Пускаме го. Готови сме. Трябва да затворя това. Има си анимация. Която не е, нали, най-доброто, но важното е, че я има. Качваме се. Тегляме. А да батко хапе. О, тук има и хора, бе, не мога да повярвам. Зелено е. Мръсна газ. Мръсна газ да не го изпуснем то светофар. Така. Добре, минахме. Ува. Един знак по-малко. О, не. О, не. И започваме с трудната част. Това сега наистина май ще бъде трудно. Или поне аз така си мисля. Така. Хайде да видим. Абе, аз съм станал професионалист. Изобщо няма да бъде трудно. Гледайте. Ама камерата нещо си брал лайката. Добре. Опа. Почти го хванах. Добре, готово. Хвърляме го 10 метра, няма ядове. Удирам покрива. Добре, че не го дощупих. Куката надолу, назад. А малко нагоре сега. Още назад, идеално ще стане. Дигаме го. А тъй. И... Малко трябва да опърнем напред и надолу да смъкнем. Стига да е. Понякога е много изнервящо това. Оп! Бе, той е с магнит направо. Добре, прибра се. Ще ми дадеш ли да сляза? Добре, идеално. И сега да говоря с Хапе. Отново. The supermarket manager is happy, and we've crossed one problem off our list. Oh. But I just got another call. Super. It seems a car has slid into a construction pit. Oh. I'll meet you there. Е, съжалявам, ама това ще стане утре. Твърде много работа свърших за един ден, аз не съм отжелязал. 51 000 вече имаме, супер! Еми хора, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още на тази игра, разбира се, не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!